заместник министра на земеделието. В студиото заедно с мен последните минути от този разговор проследи и Рамадан Аталай от ДПС. Здравейте! Здравейте! Видяхте, и на вашите зрители. Видяхте част от интервюто. Била ли е завладяна границата ни с Турция през последните 10 години от частна фирма? Според мен е много силно да се каже, че границите на една държава могат да бъдат завладяни от определени частни структури. Заинтересувах се след това. Да, много е силно, защото има влизане в границата. Това означава, че има няколко институции там, които проверяват. Като почнете от полицията, след това митницата и всички тези институции, ако са купени и всички са участвали в цялата тази схема, се питам аз какво са правили Министерство на вътрешните работи, какво са правили ДАНС, какво са правили всички онези, които са грижили не само за границите и за здравето. Какво би означавало, ако това се е случвало? Защото той говори за ако това, че се е случвало, според мен трябваше до сега да докаже. Трябваше да се докаже това нещо, защото така, хвърляйки в пространството приказки, защото доколкото се опитах да се запознавам онзи ден, трима народни представители отидаха на границата. С един от тях четах интервю в вестник Труд също от управляващите, който опровергава това, което каза преди малко. Да повторим във вестник на Труд, нали? Хубаво е да повторим. Извинявам се, ако е реклама. Да. Напротив, мисля, по-скоро че линията на вестник Труд последно време е доста ясна. Ако е в целта на вестник Труд е да разкрива точно истината, за да чуят всички ваши зрители. Вие от всичко това, което чухте, приехте версията на вестник Труд, но, така ли? Не, само искам да ви кажа, че от тримата народни представители, които бяха там, един е с обратно мнение. И то пак от управляващите. Не го от казва, не на случайно място. И го казва и в Народното събрание, ако искат. А и в Народното събрание. Управляващите последно време имат така ясната цел, че вътре сами виждате, че си дърпат чергата, грубо казано. И в горите виждате, че господин Дунчев постоянно обвинява една политическа формация. Виждате сега, че има такъв народ, изкараха определени несъгласия с управляващите. Явно, че управлението на държавата не е в онзи комфорт, който ни се представя. Това е един от примерите, които управляващите дават, когато ви обвиняват в това, че сте мафия. Нас, да, Движението за права и свободи. Вижте сега, много интересно, нали? Явно дошло е времето за избори. Когато дойдат избори, на преден план се изкарва Движението за права и свободи като бостанско плашило. Значи, Движението за права и свободи е партията, която дига активността. Движението за права и свободи е онази политическа формация, която през цялото време мисли и милее за държавата и във всички законопроекти, които сме ги предлагали до сега, това си личи. Но дойдат ли изборите, значи стария менталитет и така още от Иван Хаджийски, като почна да чета, кой е най-виновен, по всяка вероятност малцинствата са най-виновни. Тежко и горко на една нация, където малцинствата са и виновни. Не се обръщат към малцинствата, господин Аталай, а към политиците, които представляват това малцинство. Ако цитирам вице-премиера пред вас в парламента, думите му бяха, че представлява ДПС, по спомен го казвам, най-бедните части на българската държава. Да, и аз се опитах да обиколя днес. А в същото време политиците на ДПС са едни от най-богатите хора в държавата. Значи аз се опитах да обиколя днес към в по-голямата част. Няма как да се съглася, защото точно избирателите на господин Асен Василев, бил съм един мандат там от този район, където е избран, той не могат да се похвалят с богатството. Знаете ли, има една такава сентенция. Ако в една държава... Той казва, ви, че хората са бедни, а политиците от ДПС са богати. Това искам да ви кажа, че хората са бедни и питам аз господин Асен Василев, беден ли е? Питам господин Кирил Василев, да, беден ли е? Кирил Петков. Да вземем министъра на транспорта, беден ли е? Господин Лорер, беден ли е? Аз не видях нито един от тях, които да са дошли с дисагите от село и да се опитват да управляват държавата.
Казвам, че тяхната логика и техния изказ от трибуната е само с една цел. Да могат да дигнат колкото се може националистическия вот, за да може по някакъв начин, виждате ли, Движението за права и свободи да не може да влезе на това. Обиждате ли се, като ви наричат мафия? Всеки би трябвало да бъде засегнат, защото не може да не си в управлението от повече от 12-13 години. Сега от една година управляват. Казваме им грешките, че инфлацията е висока, че в енергетиката това, което правят с газа не е правилно, с помощите, които ги дават, увеличават, инфлацията не е правилно. А същевременно вкарват посредници само за един месец 100 милиона повече плати България за доставка на газ. Той е месец още 50 милиона, 150 милиона. Булгаргаз вече е с 300 милиона е в загуба. Всичко това е заедно с управляващите. Питам аз, къде са тези пари? И изведнъж се оказва, че ние сме виновните, ние сме мафията, а тези, които внесаха инфлацията... Мога да ви цитирам които... още от изказването. Той, Асен Василев казва, вместо парите да отиват там, където трябва за образование, култура, икономика, те отиват в, на други места. Те отиват за втечнен газ с 10 долара и 50 цента по-високо от кораба, което докараха. С 10 долара само от това, че вкарват руски газ през Гърция. Има ли ново мнозинство? Меморандума, което подписаха за определена фирма за производство на батерии. С това, че се качиха на самолет, отидаха в Америка, за да могат да осигурят онези средства, които са необходими, за да докарат в АЕЦа ново оборудване. Всички тези неща, мисля, че господин Асен Василев, преди да ги каже, би трябвало малко да си помисли, че всичко това се вижда. Ще ви питам по същия начин, по който питах и Кристиан Вигенин. Има ли ново мнозинство в българския парламент? Между ГЕРБ, Има такъв народ... ДПС има разложение, има разложение на управляващото мнозинство. Разложиха се на съставните много си е части. Хубаво. Аз ви питам, има ли ново мнозинство? Вие ми казвате, има разложение на управляващите. Да, има разложение, защото виждате, че един премиер да тръгне да върви през тези 10 дни да обяснява как ще отива да... Говори с всеки един народен представител, които ще гласуват по съвест. Е, че ние, другите народни представители, гласуваме против съвестта си. Така ли? Всичко... има ли ново мнозинство? Да ви върна към оригиналния въпрос. Явно, че при свалянето на председателя на парламента се събра мнозинство, но това мнозинство не е онова коалиционно мнозинство, което да има евроатлантическа ориентация или пък някаква друга ориентация, въз основа на което да се почнат да се разсъждават вече. Има ли такова мнозинство, което да може да управлява след като падне правителство? Има ли? Ерго, това ли е това мнозинство? Това ли е? Това е наистина, което питам. Това ли е мнозинство? Аз смятам, че още е много рано. Сложили сме тигана преди да е уловена рибата още. Добре, тогава но да го раздробим. Но въпросът е да има раздробим. Такъв народ. Достойно ли се държат според вас в момента? По стандартите на ДПС? На едно предаване си позволих да кажа и ги помолих колегите да не се замерват с мръсно долно бельо и да не се държат като в детска градина, защото всички тези проблеми те можеха да ги решат възпитано, културно, интелигентно от трибуната на Народното събрание или пък на коалиционния съвет. Но явно нетърпимостта, явно целта, която си поставили тези управляващи е безцелна, няма ориентация, няма визия. Тоест, казвате, принципно действат, има такъв народ. Така ли превеждам думите ви? Безпринципно действа премиера. А принципно действат, има такъв народ, така ли? Има такъв да народ. Да не слагам думи в устата ви. Има такъв народ, действат точно така, както им предполагат, както им поставят нещата пред тях. Затова е така. Защо гласувате заедно с Възраждане? Това не е ли огромен компромис, който правите ДПС в момента? Да, за какво сме гласували заедно с Възраждане? За излизане от НАТО, за излизане от Европейския съюз. Значи, много е така. Медиите на председателя да кажете, на парламента. Че, да, разбира се, че ние сме гласували и друг път за сваляне на председател на парламента. Който вие оценихте включително за достоен човек. Сега, господин Огнян Герджиков, мисля, че беше
един доказал се достоен човек. Аз председателя на сегашното Народно събрание... Казвате, че това се е случвало и преди с този отговор. Не, че преди то се е случвало много пъти, когато нарушаваш правилата на играта в политиката. Именно, думата ако, игра ли използвате? Ако господин Минчев не беше, ако беше онзи председател на парламента, който спазваше всички правила, които бяха необходими за да се осъществи заседанието на закрито заседание, така както беше предложено, а да не беше тръгнал да запазва дружинката си, дружката си от детските години, където са расли, с ясното съзнание господин Минчев знаеше, че ще го защити, за да не може да се изложи премиера. Те бяха заложили на карта господин Минчев вече да беше свален. И сега изведнъж Движението за права и свободи възниква въпроса с кой заедно е гласувал. Ама ние много пъти заедно и с промяната сме гласували, когато е ставало въпрос за интерес на добре, държавата. Бойко Борисов, да разсега от господин Кирил Петков. Вчера даде няколко условия. Условия на ГЕРБ към партиите, с които би управлявал. Всички без Възраждане, каза той. Вие виждате ли ГЕРБ като евентуален партньор? Ние смятаме, че трябва да се мине през избори. Защото това, което се случи през последните 6 месеца и преди това участието на министър Асен Василев и Кирил Петков и другите в управлението на държавата, показаха, че те не са в състояние да управляват тази държава. И според нас би трябвало избирателя наново да се изкаже, да определи кой е достоен да вземе да управлява тази държава. Виждате, че последно време и президент активно участва в така в процеса, като неговите изказвания последно време, поне вчера чух, че обвинява премиера, че е куриер. Аз мисля, че е... Не, премиера не може да бъде куриер, защото за да си куриер изисква голяма отговорност. Би трябвало пакета да си доставил без да се повреди до крайната инстанция. Мисля, че те не могат и една пратка да доставят до край, а затова и не можаха да създадат този екип на това. А ДПС доставят ли пратките до край? ДПС мисля, че по време на нашето управление, заедно с Царя и с всички пратки тройната коалиция, не се срамувам от това, защото 8% растеж на икономиката имаме тогава. Инвестициите, които са направени тогава, са... Аз не виждам и след това да има повече куриера, инвестиции. Тоест бяхте куриера, който доставяше правилно не, пратките. Ние бяхме онази политическа формация, която работеше за държавата и можех да би евентуално отговорността, която носехме, беше много по-голяма от отговорността на господин Кирил Петков. Той казах, че не може да носи и тази отговорност на това. Споменахте но те при тях имат кой ще носи на това. Корнелия Нинова го атакува, каза, че се държи подло в тази ситуация. Вашия коментар за действията на президента в последните няколко дни с критиките му към правителството? Много е трудно да дам аз оценка на президента. Нека той сам да си даде оценка, защото когато отгледаш едно отроче и го представиш пред обществото и то за 6 месеца да застане срещу тебе и да се изплюе. Явно, че нервите и на президента не издържат. Но ако бяха поставени и на президента, и на премиера визиите за развитие на държавата пред обществото, и тогава обществото може би щеше да вземе правилното решение кой е прав в ситуацията, кой не, но те нямат такова намерение, финален а ние имаме. Финален въпрос. Ще мина ли вота на недоверие в сряда? Има два изхода. Или ще мине, или няма да мине. Но и при двата изхода, когато един път са те хванали в изневяра, това семейство след това няма как да остане със същото доверие, което е имало до сега. Ако не мине... Може да настане свободна любов, както виждате тя в момента. Да, последно време има такава логика и управляващите не се притесняват от това нещо, но това е от друга тема. Не искам да влизам в тази сфера, нито за парапета, нито за пътуването с самолета. Благодаря ви. Рамадан Аталай от ДПС, гост в предаването на Фокус. Вижте какво следва.